Ама момчета изчакаха ли ни в крайна сметка? Какво стана? Ами със сигурност за втората игра трябва да ни изчакат, все пак сме се разбрали за нея. Кажете на моторетките после да ни чакат с Gen 2 задължително. Така. Има вече лоби. Чакай, то аз мога да прегледам. Чакай само да кажа, че е 98 на 15. Да, за 35 минути. 98 на 15. И моля да си представите така игра, защото аз не мога. Това трябва да е било примерно 10 минути само Fountain Farming, брато. Да. Fountain. Тел и тъпи английски. Преди приблизително 10 минути са започнали, това да не биде втора игра от моторедките и да не са ни изчакали. Чакай да се засила на там. Моторедките, не знам. Възможно е. Възможно е. Да видим, 6 на 2 за момента за моторедките. Втори игра. Съкръщението ми, не съм сигурен. Съкръщението на моторедките на отбора е МТР. Мотор. Чакай, Direct камера, Free камера. Дай да дойде и аз при тебе. Заповядай при мене. Мишо, не мога да го направя. Нямаш билет. I don't have a билет. Че аз си купам билет. Не бе, ти имаш билет бе. Стига глупости. И аз така си мисля, ама... Базикам те. Е, не мога да цъкна, бе, пич, като турнамент гейм си дал ти. Да, дай, просто от браузъра го достъпи на игри. А, едно е тъпо, че не мога да дам лош гейм. Еми, може. Аматьор. Не мога да дойш с мен на копан. Ще дойда, не мога да ме спреш. Не мога да те спра, като гледам и... Забрах как се кажеш този отбор. Като гледам и противниците на моторедките не могат да ги спрат, доста са се засилили те по наклон. И ако убият и то Рейд Кинг тук, което е много възможно да си армлет тога обаче. За малко да успеят да го вземат. Всъщност още не е късно. Не са. Не, не. Какво? Не бе, нищо. Вал тук лъжи хората. Не дай да лъжи хората бе. 73 е била разликата. 100, било 107 на 14. 93... Не, 73. 73 се разбрахме, че. Али Реза капа. Али Реза е, да, това е същия. Лош ли ви, момчета? Дисърптъра тука... Какво? Моторедките имат, викам, 5 спектатора, така че... Да, срещу кой беше тая игра, между другото? Чакай, ще просто ще аутитабна и ще видя срещу време е да умрем. Време е да умрем. Е, чакай да смена тогава това. Надписа отгоре. Защото да. Хората ще се чуват леле, кои са тия, които играят. И аз викам, по-добре да им го направим ясно. Гейм едно. Чакай да попитаме, да, гейм едно е това. Така. Добре. Значи ще гледам от тук първата игра, лобито е хоснато за втората вече. О, ултимат тук от кентавъра, набараха тоя скарат меч, най-вероятно ще успее да го... не. Nevermind. Вау! Какъв обрат тук сфера от тоя фейслес войт, ултимат от скайрата и просто нещата вече излезеха извън контрол. Падат дисърптъра и растата за секунди. Тук дали ще... Оооо, тоя додж обаче не, не беше риел тоя додж. Моторедките капа. Тук ще падне тази кула, да. Успяешната парична ласт хитне. Това е втората тия рано кула падна в играта. В полза на отбора на моторедките, които водят с цели 8 кила, вече 12 на 4. Да видим графиките как са над 7500. Разлика в нетворта в полза на моторедките, експириенса и той отива там горе-долу. Global Silence е къмитнат от този Silence и тук продължава просто рейпа. Много, много сериозно моторедките разцепват там, 8-та миля е по средата на екшена и въпреки, че умря там Райтфайр ще се съживи всеки момент, ако един хил успее... Райтфайр, да. Да, успя да го набие на Ятмен, той е на много малко хил. И да видим дали тук кой ще... Вау, успя да оцеле. Спаси го урната. Урна, Real Money! Да.
Да обявим двата отбора все пак, аз това се опитах да правя по дяволите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Така че ще му викаме цифрата. Ще бъде с Void. Play Like The Best ще бъде с Silencer. Vanko The G, The Gangster с Ancient Apparition. Skyrat Major с ръцете на Softcore. И осмата миля с Razer-а. Това ще бъде отбора на моторетките. А Време е да умрем ще бъдат с този великолепен Shadow Fiend в ръцете на Николче. Disruptor-а ще бъде Outcast, Petkov ще бъде Shadow Shaman-а им. Injured Saint ще бъде техния Kentaur Warchief. И за да затапим нещата, Brainiac с Riot King-а, който вече в интересницата е успял да вземе своя армлета в Мордриан. Армлета в Мулиган. О, тук обаче хванаха много кофти позиция тоя Faceless Void. Дъмпнаха върху него два ултимата и просто нямаше той какво да направи. Отнеси го доста мощно той. Отнесе го, да, и даде 550 злато в джобчето на този велик Disruptor. Mm-hmm. Play Like The Best с своя Silencer има този Аганим Скиптер, който е много яка добавка към обикновения ултимат на на Silencer-а, като максималното време, което ще има той сега, ще бъде 7 секунди. И представи си сега да Silencer-а, ако вкара свой ултимат on top в Ancient Apparition ултимата, това се получава, брат. Горе Ancient Apparition удари Ice Blast, а и той се насочи, между прочим, към този Аганим. И в последствие ултимата от страна на Silencer-а просто те карат да садваш, докато си тръгваш към базата, почти умрял. Очакваш да те приеме в топлите си прекратки тя. Vanko The G се намира тук по средата на Outcast. Охо, ще има код фид върху Disruptor-а и най-вероятно, ако не беше използван той ултимат от Injured Saint, щеше да умре там. Той умря пак, между другото, Disruptor-а. Но от карат межа нещо да направи. Ами не мисля, че не го оцели ултимата на Ancient Apparition, така че не знам от какво умря. Както и да е, последната тиер едно кула за отбора на Време да умрем падна, което поставя моторетките в още по-добра позиция. Хареса ми сега е серия, значи, по който е тръгнал да развива своя герой тази, специално тази игра, въпреки че по принцип има е така един доста скъп айден, който често не му дава възможност този герой да го вземе. Обаче факта, че успява да го вземе с това, че има Ancient Apparition за техния отбор, просто им дава още толкова по-сериозен тимфайт. О, тук този смог беше ревилнат абсолютно на секундата. Хванаха обаче Скайрата, няма какво да направи той. Обаче сферата тук от Войда, да видим дали ще успее да направи нещо. Петков ще си го отнесе от него. Леле, много демидж прави той. Razer вече е с плюс 90 демидж. Един плазма филд, не малко му е на кулдан. Обаче Николчето там ще вкара своя ултимат. Трябва да нанесе още малко демидж. Вау, там съм убил двамата един друг. Обаче идват както Silencer, така и Vanko The G. Цифрата е в полезрението на Disruptor-а и той вижда смъртта си през неговите очи. Faceless Void няма смисъл, това не беше Faceless Void там, брата, защото Faceless Void няма очи, брата. Така ли? Еми да. Да, да. Пауза за една минута. Друг герой е бил. Чакаме отново с тия паузи. Извинявам се на всички, че не бях свичнал оверлея в първи момент, просто бях абсолютно изключил за това нещо. Тук ли е 3K MMR чата? Не, брат, това е грешния чат, тук сме под 3K. Тига, не всички. Не всички, да. Канзи е над 6. Така, изчакваме тая една минута да изтече, за да мога да бъде премахната тази пауза и да се впуснем накрая в този матч. Да видим. Dire's middle tower is
Оп, да видя само да... Да, не е сменен. Не е сменен сцената, така че всичко е наред. Почва отново тази игра активно. Наливат тук демидж, колкото им е възможно моторетките на тази тир 2 кула. Ще имат желание да вземат. Faceless Void работи доста активно над своя Maelstrom. След по-малко от 200 гола ще го има и него. Което ще се случи съвсем съвсем скоро. О, тук обаче ултимат от Кентавара. Стъннате, шакълнате Faceless Void. Ай, стига, какви стия бълзи по средата на битката? При, плиз! Плиз! Пъпито се намърда по някакъв начин в нашата игра. С този великолепен Puppy Pulse. Я да видим какво ще каже Канзи сега за неговите 6000 рейтинг. Не е бил тук... А, го, нищо не е казал. Нищо не е казал. Не е бил тук един от тяхните, някой не е бил готов точно в такъв момент. Те са, явно са, време да умрем, са unpause, нали, без да питат дали противниковия отбор е готов и се получават такива неща. Стават грешки, човешко е. Да видим. Доста долу. Еми като цяло... Готови са вече. Войде шаканът за още поне 3 секунди. В това време, освен ако не бектрекне 50% от демиджа, който ще излезе от този Мистик Флеер, като цяло с Мистик. Мистик Флеер от неговия отбор. О, моя грешка тогава. Значи не е в чак толкова лоша позиция. Не, никак, даже... Даже ще успее да убие тук Кентавара, а от имата там, иска да кажа, Аркейн Болт от страна Скарлет Меджа продължава на нас много силни щити. Никочето трябва да бяга в момента. Омага, омага. Тук какво се случва? Дърпа Крипуева 8-та миля и техния, а техния е тук на кулата. Ще успее да вземат тази кула. Най-вероятно да. Моторетките. Но дали ще успеят да видят този куриер, който се прокрадва в стани 8-та миля, мисля, че го засече и ще го... Добра работа, ще свършат там отчет от... Оп! Още един удар! Още един удар. Няма да може да го вкара обаче, съжаление. търси го много сериозно този куриер. Желая го, иска да го вземе тези парички да, и даде на... Няма да успея това, че не е вероятно. О, тук ще го види от крипа. Ще го види обаче Санесера. Насочи се той на там. Ой, и Ресера ще не бъде. О, удар! 75! Ти даже е хладна. Много добра работа от 8-та миля. Просто чудесно отиграване. Притисаха го във ъгъла той куриер. И... много добър такова. Ултимат от Ancient Apparition в интересен стъл. Очуди ме каква точност успя да го вкара там. Нали? Колко прецизен беше той. Тук обаче ще намери своята смърт този Ancient Apparition, ако продължава да... сфера! Има ли сфера? Не. Ай, има сфера, но не му беше позволено да го пусне. Той сега може би ще използва се върху Николч и Бреняк. Ето я великолепната сфера. Много демидж от нас там Red King, както и Николчето. Обаче виж това шакъл. Войде успя да избяга по някаква неведома причина. Бреняк ще стъне там софткор. През това време Faceless Void ще продаде живота си. 8-та миля там успява да се хилне, скарат меджа много добре и Silence върху Бреняк ще бъде достатъчен, за да свърши живота му. Резра взе Шаушмана и Николчето сега трябва да бяга и да се крие за тия серпентуардове, които май няма да успеят да му спасят живота. Не му помогнаха Full Team Wipe това за отбора на моторетките, които дават само своя Faceless Void в замяна. Почти е завърши своя рефрешър между друге. Почти има Oblivion Staff за своя рефрешър Silencer. Да видим дали ще се насочи към купуването на своя Perseverance сега или ще го направим малко по-късно това нещо. Нямат куриер изпратен към Secret Shop-а. Моторетките, така че... Предполагам, че... тук, я вижте, Ларт. Кой е Ларт? Ето тук. Видиш ли го? Не. Кака ти ука? Върху тъпата карта, бе. Пингнах, брато. Не си, не го виждам. Да, защото спектейтваме. Както е на... Мида на Дайъра, отгоре над него има два Ларда. Да. Ларт Монгър ли, където виж?
Да, Wartmonger, виж как катеричката тича по колелцето на сентрито. Виждаш ли го? Много е яко, да. И как го връща така назад. Страхотна забава. О, yeah. Това ако не сме тук в този великолепен стрим, за да го разберем, няма къде другаде, драги зрителя. Абсолютно, 30 на 10 е в момента резултата в килове. Тук ще набара той ешната паришен обаче. И ще направят 30 на 11. Меншата паришна тък му се беше засилил да вземе той Аганим, обаче сега с това убийство ще го върнат в първи клас. Няма да му го позволят. Насочил се Саленсър, помежду прочим, към великолепния рефрешер. Има той достатъчно ресурси да може да си позволи. Както рефрешер Аганим, офа, ултимат, рефрешер, ултимат, така и спам на другите си умения. Все пак трябва да има. Гледай се, в уиздъма му искат доста от ресурсите. А той между другото е откраднал 32 интелект. Не е зле, а? Никак даже, никак даже. Създавал Damage Fest, спойда се насочи обаче тук към Никот, ще има име сфера, да. О, колко бързо умира там, уби го бе, човек. Не, не, той мислиш, ще го шакал на растата, обаче беше... прекалява навътре в сферата и растата само се закачи на ръбчето на тази сфера и той замръзна. Време е да умрем с някаква снимката, брат. Да. Защото е толкова тъжен този човек. Не мога да си го обясна. Иви. Тъжна работа. Лошо му е. Лошо му е. Осмата миля долу с изключително красивия си резер, помежду прочим. Само с една шапка, обаче променя като че ли целия модел. Не е много як. Еми, паз теб. Пък. Рошана ще загине от тях в този съдбовен момент. 23-та минута и 3-та секунда. Саленсъра се... Значи така любов към Саленсъра не съм виждал никога, врат, от отбор. Участваш в турнира такава игра. Play Like the Best явно е фаворита на негови отбор, за да го нахранят по този зверски начин. Както Аганим, така и той Aegis, така и скоро Oblivion Staff-а ще бъдат неговите инструменти на убийството. Refresher може би искаш да кажеш. Какво казах? Oblivion Staff. Да, Refresher. Моята грешка е това. И мотолетките се насочат към тази тази три кула, където просто мога да ти кажа, че от една страна време е да умрем, ще искат да се запазят, като се групират около нея. От друга страна, ако бъдат ударени от ултимат на Ancient-а и след това покусени от ултимата на Play Like the Best, мога да ти кажа, че това си е директен Team Wipe. Уу, Резер тук, колко много денечо на Бина, Шао Шума, боже мой. О, добър глимпс. Премести го от... Топа, да. Не мога да такова. Ми, от тука, тука, от тук, тук. Както и е. Има своето БКВ между другото, както и меката с Drums of Endurance. 1000 злато в инвентара, към какво ще се насочи. О, от Саймонстър си купува рефрешер. Не е лошо, да. Ето. Закупи последните му необходими съставки и след като куриера се дотътри до него, ще има вече напълно функционален рефрешер в него. Което е 14, да, еми 12 секунди на този левел. Ако успее да дигне 16 левел скоро време, ще има възможност да направи 17 секунден сайланс на противниковия отбор на целия. Ето го първия сайланс. Страхотна сфера тук от Фесис Вова хваща, трима и точно по ръбовете, просто прекалено добро е това, Никоч се набива там също. Саленс! Нямаше мана Рейд Кинга за своя ултимат между другото. Тишина, брато. Значи когато... В тайра, когато Саленс се пръщиш, пусне... Пръщиш. Аре бе, брат. В тайра, когато Саленс се пусне ултимат, искам да замъкваме. Просто уважение за този Саленсър и ето го чичито. От време е да умрем и ще гледаме мигновено и втората игра. Абсолютно. Те вече са събрали пичовете в играта. Чакай да изчакваме Наталиса Портман. Мейн, are you coming to us? Попитай го, аз ще направя много кратка пауза. Давай. И се завръщам отново при вас. Избък.
Password. О. Драги зрители, какво става? Какво става? Абе, какво да ви кажа? Ще гледаме сега срещу втората игра между Време на умрем и моторетките, в която пичовете от моторетките, не мога спре да казвам, това е великолепно име, водят в момента с 1-0 след тази великолепна игра, която гледахме. И ако успеят още веднъж така да доминират бързо играта, ще свършим и ще имаме време за неко бързи доти. Оха! Така, другото, което искам да ви кажа е, че ако ви кефи това, което правим тук, може да харесате нашата Facebook страница, тя е само за пичове. Ако направите, значи сте такива. Искам да благодаря специално на, както знаете, нашите великодушни спонсори от Gplay и SteelSeries, които са главната причина, поради която имаме възможност тук да направим този турнир и да раздадем такива готини награди. Мишки, слушалки, падове, само за най-добрите и... Искам също така да благодаря на всички вас, които сте тук на стрима и гледате и сте съпричастни към делото, което правим в момента. Благодаря ви, пичове. Благодаря ви на всички по-отделно. Благодаря ти, Акантор Хънтър, Аква Диджо, който отново си тук. Аватар 822, Bad Dream 5, de facto Bad Dreams. В смисъл, понякога може да имаш 5 лоши сънища или просто да си газар и да си пишеш с петица накрая. Boom Slanger, Brother Modix, Deep Shit, нашия супер симпатичен статс гай, Дарио Зиро, Devour, който да стана най-новия фен на, как се каже, този великолеп на садистик, Дикелито. Садистик, не садистик. Ама ще си го наричам как си пожелая. Не можеш да си го наричаш както си пожелаеш. Не, ще си го наричам как си го пожелая. Драгонай, ПГ. Dynamite Disco Dani, който пак е тук с насело Pitch Face Up The Sky и виждам някакво нови така фенчета. Grim Joe Bankai Хуря. Това беше в смисъл Grim Joe няма Bankai. Grim Joe е тоя еспадата миризливеца със синята коса, който на такава трагична история там как е бил най-слабия, а луне на сифоси и после се е събрал с някакви други, се станал много готин. Все тая. Хуря, ID Property, Inernal, It's Ducy, Ganzi BG. Радваме се, че с нас тук в стрима, твоето присъствие ни кара да изпитваме една така увеличена радост. Наистина. Kill for Fun, Маглата 1, MC Marto, Mortal Threat, Moses BG, Mythos, Now or Never, Enjoy the Short 46, Noobzy, Six Days, Soulcast, Стънката, 1-2-3, Ванко Дот-2, Уитстайл, Заорил и Зеляска. От време на време има някои наистина супер яките никове. Радвам се, че сте тук с нас, пичове. Благодаря ви, че гледате и да започваме и да се насладиме на играта. Ой, Михайлов е дошъл. Здрасти, Михайлов. Добре дошъл отново тази вечер. Михайлов 7. Михайлов 7. Да, не забравя. Защото... Не, 7 е това, аз казах. Както искам, така ще го наричам. Добре, хубаво. Ей, да му се знае. Няма. Сега винаги се опитваш да ме затапиш. Така е. Просто такъв човек съм. Михайлов 7 е много тук пристрастен явно. Той е с Inbox Play Like The Best. Да, сми така. Трябва да извадиш и, как се казах тия, помпоните. Play Like The Best няма да зареди, обаче, край.
Служебна победа. Михайлов тук е такъв, аз съм в един бокс с Player the Best Dive и так и отива и му резва. Карал, супер долно. Пръстиш, пръстиш. О май гад, тап ит. Факин микрофон. Окей. Everything is okay. Добре. Ще имаме възможността сега пак да ви доставим този качествен каст, който по принцип на който по принцип сме способни, както с статистики и други работи, така и с блинквания по цялата карта и други работи. Статистики е много... Абе, пич, трябва и аз да си го намеря. Много ми скефи тоя мелодичен... шит. Много ми скефи тоя мелодичен хип-хоп, който прави тоя пич, така че... Евала, че... така, ни... образова. Ма разбира се, нали затова съм тука. Затова е тоя стрим на безграничното знание. Чакаме господин Плейлайк да без да се завърне. И отново нахуваме в тази скандално яка игра. О, е! О, е! Готови са и двата отбора, стартираме вече. Втората игра, надяваме се този път да няма никакви проблеми. Митака се върна с нови сили и е готов да мачка. Няма капани как се правят 95 лайка от миналият ни апел. Наистина е... В днешно време е доста трудно една такава гейминг организация да набере скорост в България, не мислиш ли? Доста трудно, да. От опит мога да го кажа, така че... Ние с Aggression Gaming сме, така да се каже, можеш даже до някъде ветерани вече, защото от 4 години... Абе ти... Какво? Наш ще правим 3 години тоя месец ние. 3 ли? Верно? Да. Ба, so good, bro. Аз вече забравих, бате. За какво става? Ние за 3 години имаме 300 лайка на нашите фейсбук. Няма 300 даже. Даже не сме се старали да, нали, да ги бусваме или така нататък, но по принцип подкрепата на хората е нещо, което високо се цени от един такъв тип организация и им дава сила да продължават напред. Затова помогнете им на пичовете, ударете им един лайк, ето ще песне пак линка в това. Се надяваме, че ще им ударите на раменце. Дано ти игри да бъдат интересни, защото бързо ярост ни свършва. Шит. Как да стане? Как да стане? Да. Та, и също така, ако сте се нагледали на бързи яростни и на Vip Brother, не най-якото нещо ще бъде да ни... Да шерне стрима наляво надясно по социалните мрежи и да споделите с вашите френчета. Какво се случи тук? Френчета и френки. Да. Да споделите, нали, тук колко интересно в българската дота и да се насочите към този великолепен стрим. Mm-hmm. Баси кринджи. Добре, хубаво. За момента моторетките са банали Doom и Brewmaster, докато време е да умрем, са премахнали Ликан и Razer. Два силни пушера и два силни Teamfight героя от двата отбора банове за момента, така че балансирано. Faceless Void за време да умрем. Предишната игра моторетките разполагаха с този герой, но този път ролите ще бъдат разменени. Да видим как ще го изиграят време да умрем, дали именно това ще е герой, който ще ги доведе до победата. Или няма да има шанса те да спечелят тази игра. Знаем, че Войда е... може. Може да ги изнесе, така че очаквам големи отигравания от негова страна. Аз съм на твоето мнение. Възможно... Извинявам се, възможно е да видим този Войд в една светлина, в която не сме го виждали досега. Да прави мега много килове, да ланшотва всички. Да стане господа на тази игра и да изнесе своя отбор не само до победата сега, но и до победата в края на този турнир. Като нищо, време е да умрем,
да ги видим да спечелят цялата лига с помощта на Faceless Void. Но всичко зависи от това как се представят те в тази игра. Така че гледайте, наистина е много важно. Тая игра е много важна за техния отбор. Просто турнирния им живот е поставен на карта. Така е, да. Много е важна тая игра тук, която се случва в момента. И виждаме как моторетките веднага са така решили да направят най-важното в случая. А именно да контрират този Faceless Void с Tidehunter и Shadow Demon на всичкото отгоре. Не беше достатъчен Tidehunter, ами решиха да вземат и Shadow Demon. Точно така. А, е това, което го пускам сега в чата, много яко. Мога да го видите. Не бе, Пит, това е за Aggression Gaming, вие сте, не сте разбрали, бе. Mm-hmm. Едно, бе. Anyway, доста напреднаха бановете ние, докато се отплеснахме тук в пиковете им преди, докато се отплеснахме в чата. Време е да умрем, освен това Faceless Void, взеха и Лич в тази сфера на Faceless Void. Ултимата на Лича мога да си бана свои да нанася изключително много демидж, така че мога да се получи скандално от комбинацията от тия два героя. А моторедките от своя страна взимат Tidehunter и Shadow Demon. Отново герои, които могат пък да предсакат доста сериозно Faceless Void в неговата сфера. Могат да ви сръпнат Faceless Void или неговия таргет, Tidehunter, да използва своя Ravage и да стънне всички в сферата и около нея. Така че ще видим как ще, по какъв начин ще успея да изиграят двата отбора отборните битки, които предстои да се случат. За момента време е да умрем, продължават своите банове с Мирана и Сайлансър. Видяхме Сайлансър колко беше смъртоносен за отбора на моторедките предната игра и колко много направи той в нея. Докато моторедките премахват Witch Doctor и Джакиро. Два героя, които днеска видяхме няколко пъти и в бановете, и в пиковете. Съвсем стандартно за момента подхождат и двата отбора към техните пикове и към бановете, разбира се, нищо необичайно. Мерси, Михайлов, thank you за този лайк. Текст на Тодор Иванов, текст на Скайро, най-големи от Велико Търново. Едо и инволкър за моторетките, продължавате с добрите тимфайт герои. Да, той инвокър ще бъде доста инструментален както в тимфайтовете, така и в началото на играта, когато Shadow Demon в комбинация с някой друг, може би такъв добър ротейшен герой, добър ганкър, ще даде възможност на инвокъра да постави сънстрайка си на точно мястото, в което ще след няколко секунди ще излезе. О, Дазъл, еми не, няма да е такъв герой. Еми Дазъл в интересния сината пак не е никак лош герой в интересния сината. Дава доста добър lane presence. Така може да хилва добре своето керри, може да му даде възможността да живее по-дълго. Пък и да ти кажа честно, с този Poison Touch не е никак така за подценяване. За подценяване, да кажа. А е доста силен срещу Faceless Void, да мога да Shallow Grave на таргета, който е в сферата, така че да удължи неговия живот, защо не и да го спаси в ключов момент. Ще им трябва обаче, няма да бъде достатъчен тоя Shadow Grave, също не Shadow Grave, няма да бъде достатъчен тоя Shadow Wave, за да го дигне обаче след Shadow Grave да жертвата на Faceless Void. Така че ще очаквам от Dazzle един или от някой друг един хубав механизъм. Да видим дали това ще бъде Дазъл, нали, с това мек, или пък ще бъде някой друг. Според мен Тайда ще го направи това мек. Освен ако не пикнат сега някакъв друг мек керриер, може би не Дума и Резър са баннати, Вайпъра също, така че да, най-вероятно Тайдхантър ще прави мек за техния отбор, но да видим, все пак могат да вземат и някакво друго решение. Нищо не е сигурно. Между другото, вече кастваме от над 5 часа в този съботен ден. Мерси на всички вас, които сте още от началото в стрима, спамите в нашия чат, подкрепяте ни, лафите си тук с нас и се забавлявате, разбира се.
Надявам се да ви виждаме всеки един път, в който това нещо се случва. Мерси много. Последните два бана са Рубик, между другото, и Viper за двата отбора. Ще видим все пак. Dead Prophet, Lich, Axe и Faces Void. На този етап този Axe ми изглежда като доста стабилен офлейнер, обаче що да не го пратим и гора. Ще мисля там в момента на време да умрем. Не знам, малко вероятно е по принцип да го пратят гора, не е изключено, но не мисля, че се случи. Добре, на кой ще е срещу кой ще е на този офлейн неговия? Най-вероятно срещу Халдиман петия. Дазъл и петия, който още не го знаем. О, не, не. Волкър ще е сейф лейн тук. Да, сейф лейн и Волкър. И последен пик Раста за време да умрем. Дед профите дали няма да го купи от този темпор асасина? Извинявай, само искам да кажа. Девалър казва, а всички сте на кифтаци тази вечер и Михайлов. Михайлов след него казва, че урбаджи сме. Такова е. Такова е положението. О, той Акс много лачен, бе. Yeah. Мале, някакви братви тук чудеси, някакви. Къси бе. Бре. Бре. Погледни каската му. Да, каската му е имортал. Много як. Гледай. Cold damage taken, cold damage done. Да, офенсив определено се е разиграл със своя Акс. И за него това ще бъде сейф линията. Или пък какво? Или пък гора. Обаче тая, много ме кеф тая каска съдържа информация за всичко. Почти за всичко, да. А брата му е много скандал, аз даже не знам откъде откъде се е здобил с нея той. Отборът на моторетките е съставен от истински звезди. Play like the best 8 mile имат понад 30 мача и над 60% win rate. Да. Цифрата е все. Трябва да го напише в нов таб нашия приятел това, защото не се видя. А определено пък и. Все още е непобеден в 5 мача. Yeah, baby! Абе, да ти кажа честно, офенсив с този Акс ми се струва, че ще е доста. Така. Viable. Добре, да. Добре ще но се. Няма да го направят. Кой няма да направят? Офенсив трайлен с този Акс. Еми, ще си играят на сигурно, както се казва. Faceless Void срещу Tidehunter. Знаем това как завършва. В интерес на истината, по принцип бих казал, че в Tidehunter-а ще има добър матчъп долу, обаче Шао Шейма с този шекъл. Това лича с своя Frostblast ще дадат възможност на Faceless-а и така и в общи линии на цялата трон линия долу да направят много приличен демидж на Тайдхантера и в крайна сметка да си го вземат, въпреки че ще е доста костели форекс той. Опа! Ванко да джи прави играта. Много добра, много добра работа. В интерес тук ако забележите с какво е тръгнал Dead Prophet-а, Танго и такова, той се предполага, че има 625 голд в началото на играта. Което значи, че ще му дойде директно веднага бутилката. Което значи, че на около 30 секунда трябва да дебнете тук за куриера. Малко се позабави Дазъл, обаче успя да го вземе все пак куриера, докато се връща назад, което си е приличен приличен кяр от цялата ситуация. Определено, доста стабилен кил е това да вземеш куриера толкова рано, особено на противниковия отбор. Мощна парична инжекция. Бренях тук ще пулне доста стабилно няколко крипа и да видим как ще успее да отреагира Tidehunter на това нещо. Ще се насочи той към крипвато, обаче с силата на тази тройна линия ще му бъде изключително трудно да направи нещо съществено.
Седи за сега в експириенса, така че това е добре за него, пък има и 4 ласт хита, което не е никак зле. Offensive Price също нещо, в случая, въпреки че така доста назад е полушната линията на моторетките горе. Набива се той тук и ще успее. Ще коме тук много сериозно дазъл и тук с... О, добър Disruption. Добър Disruption и тук много демидж отнес офенсив. Трябва да бяга той много да нахалам от негова страна тук. Не призна силата на момчетата от моторетките. Тук сам си го направи това в общи линии. Между другото, Dead Prophet успява да вземе реген руна. Доста ще му е полезна тази руна. На него 600 злоти има вече. Просто това е. Тук 100 обсерват, ако обръща внимание горе Outcast, най-вероятно ще да е видял Дазъла и Shadow Demon как се насочат към мида. И въпреки че Clairac the Best в момента си е сам там, Outcast-а не се пази въобще, не му прави впечатление. Сега ще пусне Sunstrike горе. Омаг, беше изпарението това. Dead Prophet-а не е виждал и през целия си живот. Да, някои гледаха бързи и яростни по телевизията, ние пък гледахме изпарението. Ооо, много добър. Офенсив горе се налива на Clairac the Best, очевидно така се чувства доста комфортно с своя герой, когато ги няма сапортите на моторетките. Успява да го колне, обаче те са вече наблизо. Дазъл, ако успе да вкара своя Poison Touch там, може би офенсив ще му стане малко тъжночко. Софткор ще отиде да го налее, всеки момент ще се телепортира той или ще успее да избяга. Вау, тук къде се наби? Вау, успя ги излъжа по някакъв магически начин. Беше много яко това. Не знам и аз как се получи, обаче беше наистина много яко ебала. Купи си, реши най-после Ванко да джи какво си вземе и това беше този Boots of Speed. Радвам се за неговото решение. И Темпо Асасина се налива там, нали, че с 100 хейс ще го достигна. О, мага, колко много демидж поема Сейнт. Никакъв шанс просто за спасение. Горкия лич беше беше думнат. Еми, какво ти пуга, като имаш 5 рейндж, нали, с тоя Темпо Асасин, при положение, че имаш хейс, нали, в крайна сметка. Може би това е най-добрата руна, която може да вземе Айтман с този герой на този етап, така че добре успя да я използва и на този етап моторетките се справят много добре. Долу цифрата не дава никакви предимства на други отбор. Лича е принуден да се разкарва наляво надясно, без да може да помогне на своя отбор, на своята страна линия долу, и като цяло я да видим колко са лес хитовете. Имам чуш, че цифрата вече започва и да се прокрадва напред. 14 лес хита за него. Много повече от офенсив, който горе е само с 6. Доста прилично се справя той Tidehunter, не е в Evil Kill-ове, през цялото време е в тая линия и ето че дига своя 6 лео. Офензив отново бива харасван малко от това Dazzle. Нищо съществено. Тайда ще купи своите мана бутуши съвсем скоро. Ето че почти има паричките той да го направи. Оп, бам. И Midas в същия момент. Midas за инвокъра. Няма обаче крипове тук, които да взема. Оп, какво успях да направя? По някакъв начин, както иде. О, Тайда. О, мага. Тайда е къмитнал своя Ravage и с него е успял да вземе Faceless Void с помощта на инвокъра. Взима и растата. Идва лича. Обаче поли колко е им Anchor Smash. Ако успее да стигне там да вкара своя Anchor Smash, Сен ще му се стъжни, обаче на малко хият Tidehunter, а отзад Ванко и Софткор темната чакат. Outcast ще бъде просто сцепен от Deadmau блокиране, той е супер лекичко. Ударите му ще бъдат достатъчни там, за да убият този герой. Никочето решава да фидне, защо не е. В смисъл фида е нещо хубаво. Офенсив обаче там е на лице. Успява да коме само 8 Mile Tom. Той искаше да вземе Дазъла, но доста бързо се премести от опасната площ там. Десети. Какво говоря и аз? 0 на 6 са киловете в полза на моторетките, които стартират изключително добре тая игра.
Ротейшените на Време да умрем не се получават, въобще не успяват те да помогнат на своите съотборници с тия портали, които те използват. И в момента моторетките са в страхотна позиция. Тайдхънтъра започна вече своя мек. Купи хедреса, има той бутуши за мана, изчаква тук, какво изчаква не знам и аз. Портва се вече долу на линията, където го чака лича, а между време, о, Крубелса беше убит. Дед Профета падна от тежките удари на Темплар Асасина, който като гледам си го е убил Сол. Абсолютно без никакви притеснения. Руна няма още никъде. Да видим къде се спава на руната на 8 минута. Само 8 минута, оп. Play like the best. Офенсив с помощта на расата или даже само с неговата морална помощ успя да вземе там инвокера. Добра работа. Иванко и Софткор. Какво направиха, боже. За коление. Невероятно добро комбо от тяхна страна. И вижда се тук защо не е най-добрия вариант да се дига този екзорсизъм на 6 лева, преди да имаш поне 4 точки в Witchcraft-а. А между другото, не максва и Witchcraft-а... Outcast. Outcast, точно така. Много странно решение, максна е Crypt Swarm-а и своята втора магия. Еми Crypt Swarm-а е хубава магия, нали, в общи линия. Ето виж колко ден ще прави, обаче 8 Mile там не е въобще за подценяване. Офенсив трябва да бяга, защото единството нещо, което го държи тук жив, е на милостта на 8 Mile и Softcore. И тя се изчерпа. Outcast трябва да бяга там, опита се да прави някакви джукове, обаче се набива директно в слова. Тук на тея Вова Сасничета. И тук допълнителния слово от страна Темпор Сасина ще бъде достатъчен, за да го достигнат. Мелт и демидж, още повече демидж. Още малко демидж. И... остави кива тук Темпор Сасина, дръпна се нагоре. Не знам защо. Между време пингове тук виждаме. Долу има Равич. Ооо! Тос Равич! Енка, а не можа да, не можа да енкър смашне! Не! Гъркият Тайдхънтър тука, гъш! Кенса на ковата на растата, който тук ще опусна и с този енкър смаш през дърветата успя да убие Шарл Шамана, гони го тука. Акси или по-скоро вече бяга от него. 8 лево е Акса, 9-я Тайдхънтъра с енкър смаш, обаче не му остава никакъв шанс. Въобще не трейдват ефективно, ето че идва и Дазала да помогне на Тайдхънтъра, взима този много лесен кил. Трябваше да бяга още по-рано Акса, не знам защо не го направи. Сега имаме молба от ID Property да пусне, да покажеш колко прави Counter Helix-а на левел. След като долу Джурсейнта отнесе демидж от Ванко DG Softcore. Пропуснахме да споменем, нали, това... Демиджа 100, 135, 170, 205. Да. 17% е шанса на всеки левел, радиус е 275. Ако не се вижда добре на стрима, затова ги изчитам. Пада Крубелса долу. Ще има ли giveaway от Огрекаст? Ще има. Кога го искаш? Чакай да напишем, е. И какво искаш? Скоро. Ще има giveaway, обещаваме. Обещаваме публично. Giveaway ще има съвсем скоро, много по-скоро, отколкото очаквате даже. Така че, гответе се. Абе, в интересницата това колко пъти съм го виждал човек с Шао Димана и Дазала и всеки път като го видя и после го забравям. Колко е силно просто това убийство ме направо. След като го дисръпне, той си пусне Shadow Wave-а на себе си и на двете иллюзии. Там и просто става голям мишмаш. Много демидж. Там Endure Saint се намира в много неприятно положение. Сън Страйк! Сън Страйк, да, бива покусен. Офенсив обаче там ще догони и май Ванко DG и с толка. О, чудесен. Не, Кулинга минава през тоя Shadow Grave, така че май ще успее раздели там голда между тримата, което не е чак толкова добре, колкото да бъде даден един. Обаче там пък... О май гъ, демиджа! Няма да бяга там Брейняк. Не, опитва се да бейтне много сериозно, обаче 8 Mile ще избяга, май. Да, по всичко изгледа, че ще избяга. А Tidehunter къде беше убит? Tidehunter беше убит от Ancient-ите. What?
What are you doing, Tidehunter? О, тук мелт! О, мага! Тос Корбелос! Къмитна даже своя ултимат точно преди да умре. Каква загуба? Това е 115 секунден кулдаун на този ултимат, който не направи абсолютно никакъв демидж. А горе play like the best. Да си взе просто елементарно кулата. Ще успее да вкара сфера в Есиса. Защо да го правя? В смисъл... Разчиташе на баш той. Е! Мерси, разчитаме са и падната ни 100 лева от небето. Е, ще дай боже всеки му. Имам солиден покрив над себе. Е, не паднаха. Е, гледам в чата, Девар пише, тай да няма умиране, е ми умря от ейшантите. Е, защото не ми падне само кифте от небето. О, да, от тия по 35 стотинки в Пловдив. Е, дяволите, намирам се в стая с солиден таван, няма как да стане. Охо, няма порт за теб, Акс. Изключително много демидж от този Темпор Асасин, който вече има своята Яша, има своите Drums of Endurance, Power Threads, бутилка и съвсем спокойно и доста активно работи над своите предмети. 9-0 е той вече. Очаквам... Пана тир едното на Radiant отбора на време да умрем. Очаквам съвсем скоро от този Темпор Асасин с тия темпове да събере своя дезолатор, ако именно това е нещо, към което се е насочил. Преди факта, че това е един от най-стандартните предмети, които Темпор Асасините избират, очаквам именно това да направи той. Тук и предметът е доста хубав за него. Да, наистина, както каза, Tidehunter е решил да вземе този механизъм. И въпреки, че така, отбора на време е да умрем, има доста добри възможности и потенциал. Той беше тотално покосен още в началото на играта от моторетките. Mm-hmm. Просто двама от техния отбор, лицето на Temple Assassin'а и Shadow Demon'а са с много умирания и най-много килове. Пък цифрата и той е доста мощен в случая и като цяло с тях играта се развива великолепно. Интересно решение да той екс на инвокера, който е 0-1 вместо на Temple Assassin'а, който е 9-0 и при едно умиране ще фидни изключително много кинти на противниковия отбор. Аз продължавам да твърда, че play like the best е... О, тук е сфера! Хубава сфера там. Хубава сфера, да. Много демидж от нас, хубав с ултимати от страна на лича там, стига той до play like the best. Умират много хора, софткор ще се гине и той. Дадаха много килове там, обаче къде е Temple Assassin'а? Той дебне и търси, успява да убие майя. О, какъв равич! Равич ще умре тук, ауткаст, втория ще бъде трасата. И ако успея да вкара тук един хубав трап на Injured Saint ще бъде и там голяма екшена. Никочи от нас е доста демидж. Не знам защо не го... Не го е шат да... Да, не го посочиха на него. Можеше, определено можеше да го убият. Падна и тази тиер едно кула на мид. Вече има почти 3000 злато от Temple Assassin'а. Грозно. За сега не решава да купува нищо левел 2 некро за инвокера. И нещата лека по лека започват да стават грозни. Не си отиват към бой. 6 на 22. The dream is not alive. Жалко. Ще е много трудно на време да умрем, да се върнем в тази игра. В интерес на истината имат инструментите, както видя в миналата битка. Войда, след като пусна своята сфера, там ултимата отлича и лардовете на Брениак правиха адски много демидж. Големия проблем беше, че бяха затворени там и доста голям брой крипове, които просто отнесаха голяма част от хейта. И... Трудно е, смисъл, ще трябва да намерят просто по-добри битки с MTR. Имат инструментите, да видим как ще го направят. Item progression е много сериозен за отбора на моторетките. Temple Assassin'а си купи Demonage, който най-вероятно ще се превърне в Deadlus. Междувременно Tidehunter, след като завърши своя механизъм, вече взе и Blink Dagger, освен това има 1000 злато. Shadow Demon'а има Force Staff. Така че нещата изглеждат много добре за тях. Противниковият отбор Мак-Керриера ще бъде Лича, който все още не го е завършил. Има по-голяма част от съставките, но целият мек не е сгубен. Загубих още една кула тук. Да видим той Акс,
такова. Между време от Dead Prophet умира от инвокера, някъде не съм сигурен точно къде е паднал. Добра сфера тук от Faceless Void, но недостатъчно. Има Aegis, той инвокър, дали ще умре, най-вероятно ще успее да го убият, не, дистръпнате. Full team wipe. Full team wipe от страна на моторетките, не загубиха никой в тази битка, успяха да убият всичките свои противници, които се наляха. И тук най-вероятно ще загубят и бараки. Да, еми моторетките в общи линии си го послаха така, брат, и си ходиха по червения килим и ще вземат сега двете бараки. Нямат никакви ултимати, време да умреме. Едва ли ще успеят да се... О, хубав тук от Шауд има на... What? Disruption, да, това иска да кажа по дяволите. 8 mile там се е смърт. Шауд има, но успява да вземе Dead Prophet в случая. И Никочето се отпитва да стигне до Play Like the Best, който има... Който има Aegis, слушай, да. В смисъл, not bad. Ако тази игра ви се струва едностранна, знаете ли колко игри в лигата са завършили на 0? Доста добра статистика, да, Данчо, благодаря ти, братле. Аз гласувам 7. Ето Дедалус вече е готов за тия. Е, не, 7 са много според мен. Така колко игри си имали са? Аре 6. Ми бая игри, бая игри има, брат. 10. Като си има предвид, че една серия ти е минимум 2 игри. О мага, той Акс тук просто, какво му се случи, не беше човешко. Не беше човешко. Тук някой, кой бърна смок? О, ед, мая, тук ще си го отнесе, просто няма какво да направи, но успя. О, не! И 1340 голд, 44 голд в пазата налича, който директно купува механизъм и тракови обуз. 4. Предположете колко е бил най-големия резултат. 0 на 33. Ти колко каза? 55. 55, 0 на 33 залагам аз. Но да видим. Има ли... Не, все още няма ултимат. 50 секунди до ултимат на Тайда. Тук тоя Sunstrike удря Dead Prophet-а и... Това е неговата смърт. Успява Тайда да секюрни кила. О, тази сфера не е лоша. Но не е и най-добрата Play Like the Best. Все още има своя Aegis. Не знам защо толкова се опитва да го предпази Ванко The G. С тия шао гребове. Николче, бягай Николче, не успява да го направи. Тези лардове там седящи зад кулата са една малко утешителна утеха, нали, на време да умрем, обаче те няма да помогат кой знае колко много. За жалост няма. Знам моторетките да си пушнат стабилно. 8 на 32 за момента е скоро в тази игра. Ще вземат доколкото им е възможно тия лардове, но те изтекаха, не успяха да вземат много, да се фиднат с малко голд. Е, 0 на 30, ето. За малко да позная, само 3 кила ми обягнаха. Ти е 5, тази си 0 на 55, да е. Пич, ти вот ли си. Сайдхантера тука, кенсъл Аравиджа, дали ще му трябне пръста в един хубав момент и да го пусне тук. Той го прави това между другото доста пъти тук в тази игра. И очакваме да видим да блинка върху отбора на... Оп, оп, ето го! Страха от Аравич на 5 човека. О, на 5 човека Аравич. Страха там ще удари Брейняк. Чудесно, тръгват да бягат момчета от време да умрем, обаче Ванко The G се насочва там с всичка сила, бърза той. Какво просто иска да ги убере ли, не мога да разбера. О, спау! Опа, опа! Семи The Cooling, брат! Dead Hunter бива колнат от Акса, не може да го доведе обаче до фонтана той. Темпора със сина просто седи и плаши пред това. Да видим ли ще успеят да вземат във време тази кула. Вау! Опс! Отнася... Тук май не беше просто плашене това. Е, не, в повечето случаи, когато някой се прави, трябва да покажеш, че мога да ги изгазиш, за да се оплашат. Нали? И тук с тия 14 кила и едно умиране в тази игра. Сферата тук върху 8-та мили Play Like the Best е много врал, обаче Play Like the Best интересата няма вече своя Aegis, но никакъв демидж не получава той. 8-та миля, въпреки че беше кратко тронал до преди малко, сега къде... вече започва да се смърт. Брей някъде по средата на екшена, мислиш се, че Serpent Lord-овете ще му помогнат, но никакъв шанс, брат. Не се получи. Цифрата продължава напред и... Вау! Инстант байбек за Акса.
Instant buyback, да. Само да не го добара Templar Assassin, да му покаже. Какво вика той е Tidehunter, you are worse than Kunkka. Да. Голяма омраза, голяма страст направо на Стракс. Ванко Деджи, горе успя да оцелее след такава опит на Фес да го натовари по-жестоко. Вау, просто са поставени на коленето. Ей, падна тук Templar Assassin отново. Директен байбек от негова страна, две линии, бараки са паднали междувременно и тир 4 кулите падат за отбора на Време да умрем. Малко усилията им тук са малко на празни. Въпреки че нали, не се дават в крайна сметка, просто прекалено много от своята инфраструктура губят. Тук това TA само оп, да. Набара Dead Prophet-а, набараха и растата. Instant buyback от тоя Dead Prophet, но той няма ултимат вече, ще мята само CryptSwarm и се надява да е достатъчно, вероятността е много малка. Освен Емиле е по-силен от Кула в момента, просто може да си седи да такова... GG well played, колнаха GG-то, учетата от Време да умрем и 2 на 0 в тази серия, това Best of 3 за моторетките, които изиграха наистина една много добра игра срещу своите опоненти и съвсем заслужено успяха да победят. Да, е момчета от... Nuke Face, No Space. Момчетата от... Време да умрем, все пак опитаха да дадат най-доброто от себе си. Да се надяваме, че в следващите игри ще дадат и повече. Но може би просто не бяха на нивото на отборът на моторетките. Осмата миля, както и Playlike the Best, показаха адски добри умения. И ако не ме лъжи паметта, те бяха в един от отборите, които се класираха за топ 16 на втория сезон на Българската аматьорска лига, така че е напълно така нормално да ги виждаме тях на този етап. Mm-hmm. И почти ни от тази вечер. Надявам се да сте се забавлявали. Това е почти 6 часов каст. 5 часа и 50 минути е онлайн стрима. Така че... Повечето пъти в общини е толкова време. Моля? От толкова време въртление стрима като цяло. Uh-huh. Някакви думи, нещо ти да кажеш. Искаш ли да прочетеш имената на... Не, вече го направих няколко така, пъти. Да. Просто... Питам, нали, така манерът малко. То не се пита, братле. Добре, няма то се пита. Прави. То се прави. Някой път, ако искаш, можеш и ти да ги прочетеш. Да, искаш. Но не сега. Някой път, но не сега. Но си просто. Да, просто... Аз се чувствам много уморен, не знам за тебе. Вчера съм се прибрал около 5 часа. Не съм спал много днеска, така че... Така че да, моля да ме разбереш и ти. Мерси на всички, че ни гледаха днес. Доста хора още от самото начало бяха с нас и продължава да са дори в момента в този стрим. Адски много ви благодариме, за което заради вас го правим в крайна сметка това нещо. Дано се забавлявате, както и ние се забавляваме. Мерси на нашите спонсори от Gplay Steel Series, че правят този турнир възможен с тия страхотни награди. Мерси на отборите, които днеска дараха най-доброто от себе си да покажат максимално добри игри. И мерси на моя приятел Нюк, който продължава вече колко 2-3 месеца някъде да коментира с мен. И разбира се, трябва да изкажем да, безкрайни благодарности на Данчо, новата придобивка в нашия екип, който пуска тия интересни статистики и въпросчета към чата и разни други такива. Доста се скандализира, между впрочем, нашето предаване с вече присъствието на Натали Сепортман към нашия екип. И чатък виждам, че на Twitch става и още по-активен с тези въпроси, които ги задава. И наистина готино от това. Евалата паса е просто страшно е. Да, и на мен е някой екип. Те цяла седмица съм на Боб, казва Дивалър. Горкия, само това ще кажа. Колата правим, брат. Да. По 35 стотинки отиди в Пловдив китета. И дюнери. И дюнери, да. И дюнерите едва ли са по 35 стотинки. По 2,35. Добре. Така може.
Добре, мерси отново на всички, лека вечер и пожелавам. Утре отново започваме в 17 часа, така че надяваме се да бъдете отново с нас. И това ще, това ще е за днес. Мерси, че да, гледахте. Утре, чао, да, чао. Само чакай малко. Утре чакам е по някое време, следете Фейсбука ни Огрекаст, там ще пуснем информация за това кои срещи ще стримваме. Ако се интересуват от това и от, нали, така, колко часа ще почнем и какво ще има, можете да харесате нашата Facebook страница, там ще ги пускаме тия работи, така че добре се ще го направите. Също така още веднъж ви апелирам да харесате на Happenetting страницата, защото те се пичва също и се опитват да пробият в българският гейминг. Да. Да. Като и... направят 100 харесвания, ще направят giveaway 5 билета за трети сезон на Аматьорската лига, така че има кяр от цялото нещо. Отидете и метнете по един лайк на страницата. Сад. Няма такова. Да. Мерси отново на всички, че бяхте с нас. Лека вечер и ще се видим отново утре. Чао, чао.